Мой гост е адвокат Велислав Величков от инициативата Правосъдие за всеки. Няма как. Трябва да започнем с инструмента на Господа. Защо? Значи, главният прокурор казва нещо, дори в самото интервю той казва: ясно ми е какво ще последват от, какво ще последва от тези думи. Дали той по някакъв начин наистина не страда за огромното медийно влияние, което имаше преди епидемията? Не бих могъл да изследвам в дълбочина личните мотиви на главния прокурор. Той е една доста екзотична и странна личност в това отношение. Но прави впечатление, че той употребява следното изречение относно така наречените лоши хора. Лошите хора са не тези, които вършат лоши неща, а тези, които ги вършат убедено. Тоест в неговото съзнание, ако вършиш лоши неща поради некомпетентност, поради престараване, поради някаква мания за величие, ти всъщност не си лош човек. И това може би обяснява нещата как с хладен ум и чисти ръце, както той намеква в интервюто, без никаква вътрешна емоция, той, явявайки се инструмент в ръцете на Господ, гони лошите, арестува лошите, но лошите, които той прецени. Това означава, че в неговата глава вероятно се е заселило Божието съзнание, но когато главният прокурор започне да си мисли, че е инструмент дори и в Божиите ръце, означава, че неговата собствена воля и преценка на закона, на обективните данни за извършено престъпление, започва да се губи, замъглявайки се от неговото лично светоусещане спрямо определени клиенти на прокуратурата. Един предишен главен прокурор, лека му пръст, Иван Татарчев, казваше: над мен е само Господ, но той имаше предвид рамките на закона. Никой по закон не може да стои над главния прокурор в иерархичната и пирамидална структура на прокуратурата. Което продължава да бъде непроменена в България. Вижте тази карикатура на Чавдар Николов, за да завършим с тази тема пред Великденска. Много е неприятно, че влезе в пред празниците тази тема. Но това всъщност е опасно. Това означава, че репресията може да стигне неподозирани висоти, защото наистина властта на главния прокурор е неконтролируема и абсолютна. А когато и премиерът се приема за инструмент на Господ, защото той винаги казва, че си говори с началника, а днес казва: Господ ми е поръчал да ви запази живи, значи единствените работещи власти в момента в държавата, изпълнителната и прокуратурата, имат себе си техните лидери за инструменти в ръцете на Господ. И аз почвам да се чуда всъщност кой управлява държавата. Инквизицията. Ами ако погледнем исторически, така излиза. Ако погледнем под действията на прокуратурата в последния месец на извънредното положение, май също така излиза. Вашия коментар за повдигнато обвинение срещу професор Стоименова, шефката на фармацевтичния съюз, който впрочем не се сезирал така, най-общо казано, европейските органи за това, че е повдигнато обвинение срещу нея за данни, които са и дебат, който е общо европейски, за недостига на лекарства, опасността за това. Ами то е толкова абсурдно това обвинение, че би могло да се коментира в пародиен план или да бъде сюжет за роман. За съжаление, това е самата действителност. Всъщност един експерт излиза и казва това, което казват медицинските експерти в цял свят и което казва и Световната здравна организация. Казва го с загриженост. Казва го с желание да си има това предвид, ако се увеличи натовареността в болниците. И след това за изказваното мнение, забележете, по националните радио и телевизия, тя бива призована да носи наказателна отговорност, бива обвинена и бива определена абсурдна парична гаранция по прокурорска мярка с инструмента, което показва, че всеки, който има различно мнение от това главният прокурор, вече може да бъде подведен под отговорност. Безумието на цялата ситуация е, че кой е Гешев в областта на фармацията и на медицината, за да има някой различно мнение от него? Инструмент. Какво? Инструмент на Господ. Знае всичко. Не, това не е сериозно. Ами, той се изказваше по епидемиологичните мерки. Спомните ли, че той искаше да
каже, че правителството и щаба трябва да вземат много по-крути мерки, защото неговите данни са, че ние сме в почти в ситуация на война и трябва да бъде въведено почти военно положение. В същото интервю, което цитираме, той каза, че той пръв в света, едва ли не, е предупредил, че ситуацията е на война, което сега говорят всички европейски лидери. А искаше верно почти военно положение. Почти военно положение. Тоест, той беше застанал и над изпълнителната власт и казваше тя какво трябва да прави. Дали си спомните, че привика щаба на генерал Мутафчийски в прокуратурата, където той беше учредил кризисен щаб, не знам дали то още работи, за извънредната ситуация. Къде е прокуратурата, която трябва да защитава правата и интересите на граждани, да следи за извършени престъпления в борбата с вируса, което е работа на изпълнителната власт? И всички тези действия се връзват с тази мания да докаже своята ефективност и изключителност. Ще довърши ли мандата си, Гешев? Снощи от вас студио Иван Бакалов, колегата журналист беше, и изказа хипотезата, която той е казал и преди това, че при тези действия става доста проблематично завършването на този мандат. И припомня, например, за записите на президента. Да, комбинация от много фактори. Само за 100 дни мандат господин Гешев се насочи в върховете на всички власти. Значи най-напред оповести записи, в които е записван президента, абсолютно противоконституционно и по които също противоконституционно образувано следствено дело, сезира Конституционния съд относно съдържанието на понятието държавна измяна, извършено престъпление от президент, арестува министър, между другото този министър днес бе освободен. Нено Димов. Домашен арест, Нено Димов, но никой не чу в тези два месеца, в които той бе задържан, близо три, влезнаха ли обвиненията в съда, за които обвиняват министър Нено Димов, а след това съответно се насочи към фармацевтичния съюз, неправителствени организации и така нататък. Да кажа на зрителите, че по-късно ще чуят бившия външен министър Даниел Митов във второто правителство на Борисов. Оказа се, че той също беше като мечка разхождан из медиите по едно безумно обвинение, което прокурора в Върховния касационен съд всъщност не е поддържал обвинението. Интересно, да. Защо не е поддържал обвинението, след като то беше толкова шумно медийно активирано? И върховете на съдебната власт се насочи господин Гешев, обявявайки коронавируса в съдебната система и едва ли не, че е компрометирано всичко това, което е правено в съда в последните 5 години, заради според него компрометирана система за случайно разпределение на делата. И си позволи медийно да оповестява имена на хора, висши магистрати, които според него и членове на Висшия съдебен съвет имат нещо общо с това. И затова Висшия съдебен съвет все пак започна проверка по сигнал на... След като засекрети въпросното не, заседание, заседанието, когато се забележете, се изслушваха експертите по доклада поръчен от по настояване и сигнал на трима членове на Висшия съдебен съвет, бе засекретено, въпреки исканата публичност от главния прокурор, а не бяха допуснати да бъдат изслушани самите IT специалисти на Висшия съдебен съвет, които са внедрявали системата и които имат отговор на този доклад. А те имат и отговорност най-малко. А те имат и отговорност. И нещо изключително любопитно. Правосъдният министър Даниил Кирилов даде едно интервю по телевизията, в което каза за някаква SQL инжекция, с която е направен опит за пробив декември 2016 година в тази система. Неуспешен, но веднага с това каза, че със същия метод SQL инжекция е направен пробив в базата данни на НАП. 5 милиона български граждани, които изтекаха данни. Какво означава това? Успешен. Означава, че ако системата на Висшия съдебен съвет е била компрометирана, а пробива е бил неуспешен, какво говорим за системата на НАП, която със същия метод е била разбита и са изтекли данните на 5 милиона граждани? Къде е коронавируса в финансовата система и защо не е образувано досъдебно производство срещу министър Горанов? А защо не е образувана проверка за това, което става с Българската банка за развитие?
Защото има две причини. Първо, прокуратурата имаше достатъчно данни да се самосезира, дори само заради изявлението на министър-председател и вице-премиер Дончев. Второ, самият министър-председател и Министерски съвет, след като министър-председател каза, че трябва незабавно да бъде освободен управителния съвет и главният изпълнителен директор, означава, че той вижда, че там се е случило нещо изключително нередно. Негов ангажимент е да сезира прокуратурата за тази нередност. Защото прокуратурата гледа телевизия. Значи, те виждат, Сидоров какво казва за Великден и... Приемаме, че прокуратурата се самосезира, ако председател на фармацевтичния съвет говори по националното радио и няма нанесена никаква щета, но не се самосезира, ако някакви 75 милиона са заминали в една колекторска фирма за изкупуване на някакви лоши дългове. Но министър-председател и Министерския съвет също носят отговорност. Освен освобождаване от поста, има една част от закона, освобождаване от отговорност. Освободени ли са от отговорност членовете на управителния съвет и господин Мавродиев, заедно с освобождаването им от поста? И ако имат данни за някаква нередност, те не просто по тяхната преценка. Те са длъжни да сезират прокуратурата, тъй като безспорно в случай има нанесена някаква щета. Въпросът е дали имат данни и за някакви корупционни действия. А да не говорим за това, че къде отидоха парите? 75 милиона заминаха. Дали ще проверява прокуратурата или не? Дали Мавродиев ще отиде някъде, не знам, диплома? Казва се, но тук също интересно е, че два дена преди изказването на премиера, с което той нарежда промени в правителен съвет и да бъде освободен господин Мавродиев, е заявено вписване на новия главен изпълнителен директор, който само 3 дни по-рано е освободен от Първа инвестиционна банка. Адвокатите бяхте обидени на министър-председателя Борисов. Защо? Той извика, покани шефката на Адвокатския съюз и каза, че така всичко е цветя и рози и няма проблеми. Сега, дали той покани госпожа Негенцова, дали тя поиска спешна среща с него, след като висшият адвокат бездействаше доста дълго време и трябваше да излезат с позиции бургарската и пролиста адвокат с колеги и фейсбук общността на българските адвокати, но е факт, че от тази среща нищо не произлезе. Срещнаха се, видяха се, не се разбраха. Много ясно трябва да стане. Адвокатите в момента съда не работи, адвокатите са натикани буквално във ъгъла. Тоест, тези, които трябва да защитават правата и интересите, и тези, които са арбитър на споровете и трябва да постановят правото, те не работят, а работи само прокуратурата. Адвокатите не искат пари от държавата, не искат подаяние от държавата. Те искат първо елементарно уважение и второ да бъдат равно третирани с другите професии, включително свободни. Да им се отсрочи времето за подаване на данъчни декларации, времето за плащане на данъци и да се увеличат нормативно признатите разходи. Защо? Защото ние не работим, аз също съм адвокат, не работят съдилищата, но ние продължаваме да плащаме найеми, консумативи и трябва да обслужваме клиентите, които ни се обадят. В една държава, в която работи само прокуратурата, наистина положението е много страшно, защото започваме да сещаме за процеса по Кавка. И само едно изречение. Завършваме. Днес има 40 години от смъртта на Джани Родари. 100 години е тази година от неговото рождение. Той има една брилянтна приказка Джелсомино в страната на лъжите, където казва, че има една страна, в която когато кажеш истината, теб те преследват. Дано когато ние четем Оруел, децата ни да не приемат Джелсомино за истински герой. Много ви благодаря, адвокат Велислав Величков.